SoulFest 2018 е най-новият фестивал, който се провежда в столицата. 9 май започнахме, открихме с концерт на Western Balkan, тъй като тази година темата ни е Западни Балкани. А от 10 до днес, включително 13 май, тук в градинката Кристал имаме изложение на биостоки, козметика, храни, играчки дървени, които са екологични и изцяло се сглобяват без никакви лепила. Тази година фестивалът е посветен на Западните Балкани, какъвто е един от приоритетите на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Той е включен и в културната програма на председателството. Една от основните му атракции са 3D пъзелите от дърво. Нашите пъзели като цяло са измислени така да обединяват семейството. Т.е. детето не може да го сглоби само. Трябва някой да му помогне, т.е. да се отдели време на детето и не всички родители са готови на това. Учудващо децата проявяват много голям интерес, но по-скоро родителите ги спират, защото, за съжаление, на тях им по-лесно е други вариант. По-лесно им да дадат смартфона и децата да не ги пипат. Организаторите се надяват, че SoulFest ще стане ежегоден традиционен фестивал на София, привличащ както българска, така и чуждестранна аудитория.